Страхотен ти е номера, украшение за всеки цирк. Толкова красиво правиш това, което правиш, че въобще забравих да мисля за това колко е трудно. Няма какво сега да обясняваме тук колко ти трябва височина, какво осветление ти трябва, за да се случи този номер. От мен имаш категорично да, задължително трябва да минеш напред. И аз съм за. Продължаваш. И от мен имаше много голямо да. Люба? И от мен е да.